Нинки и при мен е Нуклеар. Да. И днеска играем Терария. Двамата, ето го и него. Така. Няма да вземеш дървото. Добре, сега аз съм още нов, да. Пише крафтинг, wood пише, wood платформа, workbench. Значи искам на него. И го взимаш. И как и сега да го сложа ли? Чакай, трябва да направим къщата тогава. Без къща. И как да го отворя? Натискаш, отиваш при него и натискаш Escape. Добре, и горе вече се прави, така ли? Там, нали натиска се Escape и там има една колонка. Да, долу, нали? Да, и там показва какво мога да правя. Да, лесно е играта, Няма страшно. Добре, аз тук ще направя място. Да, за къщата. Така, аз тук да взема вода, така. Яко е? Да, яко е. Абе, където до мене се ще някаква съм махал тук, бе? Той не съм махал. Защото аз съм със същия герой, няма да се сменя героя, просто ме кефи моя герой. Аз съм нов, ще се направя като това, ама не знам кога. Така, ти направи ли мястото? Тук трябва да ги махне с така с чука. Ама аз нямам чук. Аз имам от началото. И как се прави? Трябва да събереш дървета или копър. Как беше? Не знам и аз. Чакай, там трябва да ти покаже. Чакай, сега ще направя къщата. Аз сега ще го взема. Взе го. Ето го, яко. Добре, сега това дърво. И после и още нещо слагаш, нали? Да, като за стена. Чакай, аз ще направя къщата просто. Стоя без да го изгоня. Няма да стане. Бягай нещо. Аз тук засадих дърва, така ли? Да. Какво да направим сега, кърв, не знам. Карай, бе. Чупи го. Не може ли? С кирката, с кирката. Не знам какво е кирка. Аре, той е кола, искам да се махна от към номер. Слаймове. Чакай. Слайм. Да. Аз имам още дърво. И аз имам само да направя така тук. Добре, сега как се правиш стени? Стени трябва да ти покаже там на... Wood платформа, така ли? Не. Къде е крафтинг тейбъла, бе? Да, аз още не съм го сложил, ще го сложа тук. Добре. Какво трябва да е? Wood wall ли? Да. Взех 28. Добре, аз имам 15. Така ли? Да. Аз ще... Така. Цялото така трябва да се пре, нали? Да. Мога без да искам. Сори хора, аз съм още нов. Свършим дървото. Врата къде ще е, бе, мой? Аз ще направя, чакай. Те с чук ли се чупят? Да. Така. Чакай. Махай се да сложа вратата. Така. Аз ще чуя да събера дърво. Добре. И аз тук... това е било дърто. Открих мъни. Така ли? Ама го от половин час не мога да го счупя. Тук може да се направи така айронова кирка и подобно. Да, има айрон, голд, копър. Чакай, аз ще направя стената така. Как се отваря? Така? Дряшко, да. Аз ще го направя стената, защото имам... Ще стигне ли? Да, ще стигне. 100 и колко имам. Чакай, торч, аз ще да убивам слаймо. Тук чест прави ли са? Да, ама с айрон и вуд. Ама когато умреш, дали ще са при мене? Аз имам торч. Какво? Служи ги. Ще ги сложа така. Аз отивам за слаймове, нали? От техния гел са прави това. Да. Ти пак ги знаеш, просто си не може. Гледах ти това. Клипове, че така разбрах. Слайм, нещастие, мрия, не ми бягай, ела. Мога да си направя печка. Help me, help. Silver coin. Какво е това?
Help. Чакай, правя си печка сега. Имаме айрон и купър. Да направи ли чест? Нямаме за чест. Така, имам айрон и купър. Help me. Напаха, аре, идвай, че с чука ги бия с чука. Чакай, бе, да направим на всички пистолки. Аре, тук, помагай. Нямаш ли меч? Нямаш ли меч? Моля? Нямаш Да, ли? имам. Ей, Ти пък и чел му изкара, не знам с какво. омага, той е много тъп. Отваря вратата. Така, само да намеря моя чук. Добре. И него. Така. Тейбъл. Това е тейбъл. Ще го взема. В печката какво се прави? Топи са, нали? Това е като Майнкрафт, само че 2D. И как отваряш печката? Пак с Escape, бе. И долу, така ли? Да. Имам 100 копър коина. Това са пари, като пари са, но не ни трябват. И той е направо много е Тук жалко. са пре... Ама до пеща ли са прави такива? Какво? Добре, в пеща какво можеш да направиш, кажи? Какво? В пеща. Може да стопиш Iron Cooper. Така, всичко е. И да направиш Cooper Bricks. Всичко може. Той е копър коин, за какво ми? Чакай, тук да си сложа, къде има? Добре, имам 100 копър коина и как да ги използвам? Те са пари, не знам как се използват те. Аз имам 100 очи. Добре, сложи го тук. Къде? Ето тук на масата. Добре, аз сега ще взема малко. В пещера, Аз сега ще направя лук, но как се прави стрели? Стрели пак. Стрели, аз имам, ще ти дам, ето. Къде си? И как се дава? Ще ги фърля, ето къде си. Но как се хвърля? Чакай, ще ти ги фърля, няма. Ора, сори, аз съм нещо като ламер. Да не знам още. Опа, как се хвърлише, бе? Омага и аз забравих как се. Да не е така. Май така беше, не. Не знам. Нямаме дори честа. Омага, какво направи? Сложих нещо там, ама как да не. Щупи го това нещо. Тук само не пречи. Аз сега ще напред. Ето го. Май намерих, да. Ето така. Как се хвърля? Как? Не знам как се хвърля. Ето. Как? Дойдоха и изхвърлих ги. Нищо си питавала. 45 трябва да имаш. Имаш ли? Не, аз сега ще си направя. Трябва да имаш, бе, гледай. Нямам, бе. Аз пък имам 3 шуликена. Добре, човек, сега ще разбера. Долу имам нещо, при мен крафтинг пише, и там имам флеймен карал, такива. Трябва да имаш, бе, изхвърли. Имам 36 сега. Както и да е. Добре, как да се оптем? Да, имаш, ето. Добре, как ми го изхвърли, кажи? С Т. Дай ми го. Ето. Не бе, дай ми стрел лука. Лък, това е лъката. Добре. Не се ли ляга тук? Прави се легло, но не знам как се прави още и аз съм нов. Ама разбирам някои неща. Чакай се. Чакай, аз да си оправя това място. Чакай да си оправя мястото. Имам един малък меч за играчка. Махай се от къщата ни, бе. Стига, бе, що ги фърляш? Искам да се науча. Сега едно нещо, чакай малко. Чакай, къде е този лук? Видя ли колко хвърлям? Гледай са. Да, знам това, знам. Ето ти лъка, вземи го. И аз не знам как ги хвърлям, човек. И аз знам, да се бие малко зомбита, искаш ли? Стига си ги харчил, бе. Имам 30 такива горящи. Добре, сега си ги харчил.
Изде ли торчове? Аз взех, да. Тука... Ето. Аз тя от тук горе ще ги цепя. Омага. Аз съм отгоре. Добре, ари. Омага. Много се тъпи. Идват. Бягай. Ари бе, идвай тук да ми помагаш. Там че кога ти помагам. Аз после... Омага, аз умрях. Не знам, аз ги изгорях всичките. Да. После взимай стрелите. О, колко много убих. После взимай стрелите, чуле. Да. Омага, без да си. Още един горе. Ела да виж там колко ще има. Не мърдай. Добре, убих. Стана само още един. Идвам, спокойно. Добре, взех всичко готов. Още, вземи всичко. Още. Омага бе, тук има още един. Ще мраве. Аз бягам. Омага, ти на мен удряш. Бре, пак ще... Умрях. Омага стана на части. Омага, идва още един, идва при тебе. О! Пак ли го щупих? Бързо, ела, помогнеш. Чакай, щупя вратата всеки път, когато се спална тук. Умирам. Идвам. Добре. Умря ли? Не. Омага. За тебе. Не и те учи, аз ще бягам ще. Убиха ма. Айде. Там ми падна ли бе? Да. Те ли го? Не, лъковете, нищо не падат, освен само парите и аз умрях. Ага. Тук, що има една врата бе? Щото си го чупял. Съм. Да, бе, не си. Добре, сега. Мъжно, мама. Така. Искам още такива биора ще да се направя. Стига си ги харчил така, ти харчиш още само за това. Искаш ли един лъкиче? Не искам. Тук да сложа ли такава колона, виж сега. Така хубаво ли е? Много е красиво. И мисля да свърша епизода. Искаш ли или да играем още Да. малко? Ще свърши, ама ние ще продължим да играем, нали знаеш? Не. Да Айде играем да още свърши. по-малко. Добре, ари. Този забор ще го оставим така. Айде. Да, само да Довиждане, сложа Вибокс. тук. Да, довиждане, хора.